водихме разговори с колегите от БСП. Бяха госпожа Киселова, Гуцанов и Зафиров. Както и видяхте при гласуването, ги подкрепихме. Никаква друга среща, разговор или за друго мнозинство не е воден. За мен също беше голяма изненада, тъй като в този момент ново начало ДПС не гласуваше. И може би това, че Румен Христов не гласува, е за добро. В днешния ден ще разговаряме с групата, ще разговаряме и с партията, защото стоейки така като най-голяма партия и всички, които излизат на трибуната, казват, ами най-голямата носи отговорност, а в същото време носи отговорност, но не може никой от ГЕРБ да е нито председател, нито премьер, нито каквото и да било. Ще потърся колегите от ДБ, да видя какво мислят по въпроса и ако такова мнозинство изутре се гласи, ще разговарям пак и с БСП, те водили ли са подобни разговори за друго извън нас мнозинство, което от тях знам, че са водили с ПП и ДБ и с АПС. И с тях имат уговорки за декларации, за промени и така нататък. Какво им казах аз на БСП? Че както аз безусловно ги подкрепих, така държа всички безусловно да ги подкрепят от колегите от ППДБ и да имаме днес избран председател. Това съм им казал, това е била срещата, нито дума повече. Ситуацията, която се създаде и днес, ще ме накара, разбира се, след разговор с колегите, за утре да си преосмисля тактиката. Тоест, какво означава? Румен Христов ли не беше избран на процеса? Румен Христов от първия ден не гласува, разбрали сме се, от трибуната съм го казал, че той за БСП няма да гласува. Какви са условията на ГЕРБ, за да подкрепи Киселова и утре? Моля? Какви са условията на ГЕРБ, за да подкрепи Киселова и утре? Просто не съм водил никакви разговори вече с БСП, с другите. Просто ви информирам, за да няма никакви спекулации. Ако ДПС ново начало гласуват за Киселова и утре, тя ще има ли подкрепата на ГЕРБ? Това ще обмислим с колегите. Господин Борисов, има ли опция Райана Зарян да бъде върната в играта? Нищо не мога да кажа, докато ще кажа, когато изляза с решение от колегите. Може ли да си подкрепа? Какво е вашето тълкование на ДПС ново начало да бъде резултат от това, че БСП обмисляха, но така и не подписаха декларацията за санитарния кордон? Това е вашата трактовка. Аз не съм говорил с ДПС ново начало и не знаех за тази тяхна подкрепа. Нито БСП са ми казали, че разчитат на нея. Те ми казаха, че разчитат на ПП и ДБ при условията, които са казали декларацията и на партията на Доган. Казахте, че ще предприемете нова тактика утре. Каква? Ми във всички случаи трябва да е печеливш. Вие поставили сте условие, че ще изтеглите подкрепата на ГЕРБ, ако БСП подкрепи декларацията за санитарния кордон? Да, разбира се. Защото санитарен кордон няма. Делян Певски излезе и каза, че ДПС ново начало нямат претенции нито за зам-председател, нито за комисии, за нищо свързано с парламента. Къв кордон? А не ви ли притеснява това гласуване сега, че повтаря хартиената коалиция, с която беше избран Вежди Рашидов в 48? Не, не ме притеснява, защото не съм знал за нея. Кое да ме притеснява? Господин Борисов, вчера казахте, че с вашите юристи сте обсъждали идеята за въпросното изчитане от парламентарната трибуна, за да могат да бъдат сформирани парламентарните групи и дори им заръчате тук при нас да водят разговори с останалите. Направихте ли крачка в тази посока, за да може да започне конституционната процедура? Да, подготвяме се, говориме и ако. Но все пак аз мислех, че днес ще има избор. Включително сутринта и обсъждахме с колегите, дори и Силви Кирилов, да се подкрепи, но да има избор. Коя е Да. Извинявайте, не искам да ви прекъсвам. Коя е печелившата нова тактика, за която говорите? Все пак да се прави управленско мнозинство. Защото всичко това, което се случва в парламента, е всяка партия си търси някаква изгода, да си придобие някоя бухалка, само това я интересува, а никой не говори нито за правителство, нито за управление, нито за което е всъщност най-важната роля на изборите. Вие видяхте, в Румъния се събраха вчера, направиха правителство.
въпреки загубите на изборите. Има евроатлантическо мнозинство, към което аз ще се опитам да се придържам от тук нататък. Тоест изключвате вече участие в мнозинство с БСП, така ли? Не мога да кажа, нищо не съм говорил с тях, защото те по никакъв начин не са уведомили за различно мнозинство от това, което ви казах. ППДБ, АПС с условията, които поставят. АПС да се срещнеме трите партии заедно, а ППДБ да им подпишат декларацията. Имало ли разговор вчера за подкрепа на Атанас Атанасов? Аз разговарях лично с него и винаги съм казвал, че ме боли, че така се случи. Защото на моето първо предложение на ГЕРБ беше заедно с ППДБ да направим заедно с другите още една-две партии, ако си спомняте, управленско мнозинство с премиер от ГЕРБ и Атанасов техен председател. Течение на обстоятелството, възможно ли е утре ГЕРБ да подкрепят кандидатурата на ППДБ? И това е възможно. Но след като разговаряме и Силви Кирилов, след като разговаряме с БСП, да ми кажат те какво мислят. За да не излезе, че днеска ги подкрепям, отутре ги подкрепям за нещо, което сме се разбрали. Този разговор, който имахте преди балотажа, не обсъдихте ли те, от кой са търсили подкрепа? Да, три пъти го повторих, госпожо. Три пъти. ППДБ, АПС. Не имам предвид, че те са ново начало, дали са водили те разговори, защото казвам. Не ми е казано подобно нещо.